истинската молитва на шепата вярващи днес трябва да бъде: Господи, покажи ни къде ние прободахме истината. Отвори очите ни за нашата собствена вина и разпад. А ние, които сме го направили, това вече трябва да се застъпваме за тия хора. Бог да им даде покаяние. Но не знам до кога. Покаяние ли да им даде, или като не вика да дойде, вика изпитание. Не знам вече кое е по-правилното да се молим. Вие кажете. Отвори очите ни за нашата собствена вина на разпада на обществото, че сме пренебрегнали двете тояги: благост и връзки, както ви казах миналия път. Какво трябва да прави църквата в момента? Ако църквата се моли само за мир и благоденствие, докато системата е нечестива, тя се моли за укрепване на затвора. Шепата вярващи трябва да се молят за огъня на 13 глава. Молитва за изобличение. Боже, извади на светло вълците в овчи кожи. Молитвата трябва да бъде: нека лъжата да стане непоносима за нас. Молитва за лично пречистване. Очисти моя бизнес, моя